Нямат телевизори вкъщи. Имам плазмичко. Чакай, венчелището да сложа. То пак ще падна, да го подаряваш. Да сложа венчелището и сме готови. Това е плодника, да. Дали има тиченки? Ама става четен брой. На умрело отива работа. Готов съм. Ако продължават, ще остават две. Даже и само едно да ми подариш. Да? Господи, да... Опитайте пак. Давай, давай.